Нетрадиционна изложба представя в арт-салона на Радио Варна художника Костадин Петков Коцето. Експозицията е под надслов «И Бог ме срещна», като е посветена на неговите учители в изкуството, на творците от миналото, от които е черпил вдъхновение и опит, на исторически личности, които почита, и на негови приятели, с които е преживял тежки и радостни моменти в живота. Някои от платната той е градирал хора от различен период, които Бог го е срещнал с тях, косвено или директно или индиректно, нали, и са му повлияли на неговото творчество. Като отделни акценти са представени произведения от различни творчески периоди на Костадин Петков – морски пейзажи, архитектура, тела и индивидуални портрети. Именно чрез портретите се развива идеята, която прераства в настоящата експозиция. Като младеж Петков рисува два автопортрета с известни ренесансови и класически художници, от които черпи вдъхновение. Години по-късно той решава да изобрази в сходни платна своите учители, приятели и исторически личности. Бог ме срещна с тези хора, с този дух, нали, с това, как да кажа, въздействие на тези. Това са мои учители, нали, Марко Бехар ми е преподавал, Петър Чуклев, Галилей Симеонов, Георги Кюсейлиев, нали, беше жив още Илия Петров, нали, виждал съм го, срещали сме се. Нали, и въобще хора и автори, които съм изучавал, които, нали, работи, които съм харесвал. И това са неща, които като ученици сме ги изучавали по история на изкуството, учили сме се от тях, те са ни въздействали по някакъв начин. Това е нещо, което ме е провокирало, което реших да изявя, да изразя. Изложбата може да бъде разгледана до 27 април.